Da radnici u udruženom radu neposredno odlučuju o sredstvima, uslovima i plodovima svoga rada i u društvenom životu uopšte. The U.S. decided to destroy Yugoslavia. It was the one country that was still trying for some kind of economic independence. Da se izazivanjem građanskog rata масите искат някакво обяснение. Стандартът и на живота ще се влошава, ние ще живеем все по-зле. Кой е виновен за това? Те всъщност сърбите ни виноват. Створе услови за спольни интервенции. Съвета на ООН обаче тогава няма резолюция и въпреки това американците НАТО нападат. И дефинитивно успоставу марионетских режима на простоru Югославии. By acting now, we are upholding our values, protecting our interests, and advancing the cause of peace. Сега ще се състоява в един ключов регион, близък както до Русия, така и до Близки изток. Generale Clark, to je notorna laž.